До сега в ритъмът на мечтите. Семейство Барадвач ще си плати за всичко, което ни причини, и то с лихвите. Ще си плати. Но първо ще започна с госпожа Роли Барадвач. Добре, Шуря. Щом искаш да свършиш работата сам, така да бъде. Но не забравяй. Трябва да си знаеш границите и да ги спазваш. Ако имаш нужда от нещо, само ми кажи. Знам много добре как да подходиш с тези хора. Разбра ли ме, Шауря? Не се тревожи. Ще се справя. Ти все казваш, че всеки отговаря за действията си. Аз ще оправя тази каша сам. Ти се концентрирай върху политиката. Създадох ти големи проблеми. Щом приключа тук, всичко ще се нормализира. Приеми го като начин да се извиня за постъпките си. Видя ли како? Човек като Шауря никога не се променя. От самото начало си играе с нас. Какво ще правим? Роли, преди всички да са научили истината за Шауря, трябва да разкажем всичко на Джанви. Вече не знам какво да правя. Как да я убедя? Не знам. Шауря, моля те, овладей се. Ако е така, защо по телефона каза на Мегна да се концентрира върху политиката? Че ти ще се погрижиш за всичко, като отмъстиш на семейство Барадвач за стореното. Срещнах се с истинската Соня Оберой. Чудесно. Значи си разговарял с нея. Дано си оползотворил срещата. Опитах како, но не се получи. Не се е получило? Защо? Защото за Соня Оберой станалото е без значение. Между другото, какво представлява тази Соня? Имам предвид характера й. Соня Оберой е точно такава жена, каквато искаше за мен. Що ме видиш, веднага ще поискаш да я направиш част от семейство Сингания. Соня Оберой е точно такава жена, каквато искаше за мен. Соня Оберой е идеалната жена за... Ще ти се обадя пак. Беше моят приятел. Акаш. Какво има? Защо си сплаши толкова? Това, което направи, беше хубаво. Постъпи правилно, като каза истината. Никой не ти се сърди. Слава Богу. Като видях сериозното ти лице, наистина се притесних малко. Джанви, пряко или не пряко, ние сме заедно заради Соня. Трябва да й благодарим. Помисли, ако не беше тя, сега нямаше да сме заедно. Знаеш ли какво? Късметлийка съм, че имам твоята любов и съпруг като теб. Не късметлийка, а глупачка. Емоционална глупачка. Трябва да благодаря на теб, не на Соня. И сама влезе в капана ми. Сега мога да те използвам като оръжие срещу семейство Барадвач, когато си поискам. Вярно. Забравих. Дойдох да те повикам долу. Всичките чакат за вечеря. Ти върви, аз идвам ей сега. Добре.
Много съм гладен. Мисля днес за вечеря да изям спокойствието в дома на семейство Барадвач. Аз съм най-старшата снаха в този дом. Никой ли не ме уважава? Какво става, Ума? Защо си толкова ядосана? Лелио, нали знаеш, че в този дом всеки хвали готварските ми умения? А Пари, откакто отвори магазина, се мисли за кралица. Казах и, че искам да й помогна с приготвянето на сладките, а тя отговори, че не искала домашни сладки. Била наела сладкар. Ума, остави я. Щом не иска помощта ти, защо постоянно я предлагаш? Ще ти кажа нещо. Ако Пари не приеме помощта ти, ще изгуби само тя. Ти не. Този път тя ме нарани. Няма да го забравя толкова лесно. Нека Сато се върне. Всичко ще му кажа и ще го накарам да ми отвори магазин. Тогава ще видим коя от двете ще е по-успешна. Пари или професионален готвач като мен. Джанви, ръцете на твоите снахи са вълшебни. Това беше най-вкусната храна, която съм ял. Наистина беше страхотна. Ето. Шория, Соня е много мила и дружелюбна с всички. Държеше се с нас като с приятели. Похвално е. Въпреки, че е знаменитост, не е надменна. Права си. Има нещо от тази Соня Оберой. Характерът, външният вид. В тях има класа. Между другото, няма да е лъжа, ако кажа, че и тя, също като мен, е най-желаната личност в града. Аз бях. Вече не съм, защото съм с теб. Но представи си, ако с Соня бяхме двойка. Шория, Само се шегувам. много си лош. А ти си много сладка. Заспивай. В прогнозата за времето казаха, че утре има шансове за земетресение или цунами. Пускат новия филм на Салман Хан. Защо си неспокойна, Роли? Заспивай. Ако има проблем, не се тревожи. Сестра ти ще те спаси. Смешно ти е. Как можа да си го помислиш? Сидхант, погали ме. Защо съм толкова неспокойна? Дали Джанви... Момент. Ще си налея вода и се връщам. Добре. Искам да проверя дали Джанви е добре, но вече е късно. Не... Докато не проверя как е, няма да мога да спя. Не се бави.
Джанви? Джанви, защо не отваряш? Джанви! Богиньо. Ами ако тя... Не. Закриля я. Джанви! Да разбиеш вратата ли искаш? Защо крещиш по това време? Искам да говоря с Джанви. Джанви спи. Слава Богу, че Джанви е добре. Изглежда, че спи. Утре ще говоря с нея. Ами ако тогава е твърде късно... Джанви! Джанви, събуди се! Джанви, отвори очи! Моля те! Няма смисъл да си хабиш силите. Каквото исках, го постигнах. Джанви, моля те! Бабо! Мамо! Бабо! Лелю! Мамо! Сидхант! Къде сте всички? Моля ви, слезте! Какво има, Роли? Това е гласът на Роли. Да видим. Сидхант! Какво има, дъще? Какво е станало? Защо си толкова изплашена? Роли, кажи нещо. Какво е станало? Како? Шауря! Какво е станало, Шауря? Шауря е направил нещо на Джанви. Какво? Джанви, не отваря очи. Не, дъще, какво говориш? Успокой се. Дъще. Успокой се. Шауря е съпруг на Джанви. Той я обича. Защо би я наранил? Нищо, да отидем и да проверим. Елате. Един момент, майко. Няма да се почувстват добре, ако нахлуем в стаята им по това време, нали? Мамо, моля те, повярвай ми. Ела с мен. Трябва да спасим Джанви. Щом Роли настоява, трябва да проверим. Да, Сидхант е прав. Защо Роли да лъже за такова нещо? Моля ви, нека отидем в стаята и се уверим, че Джанви е добре. Но Суджата, щом Роли е толкова сигурна, ние сме длъжни да проверим. На всички ще ни олекне. Хайде, деца. Джанви! Джанви, отвори! Отвори вратата, Шауря! Умишлено не отваря вратата. Джанви! Защо сте тук? Наред ли е всичко? Шауря, синко, защо се забави толкова с отварянето на вратата? Джанви? Синко, как е Джанви? Добре ли? Да, тя е добре. Лъже! Лъжец! Просто влезте вътре, моля ви. Послушайте ме, Джанви спи. Ще разберем тази работа. Какво значи това? Какво правите? Джанви! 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 Джанви, събуди се! Джанви! Мамо! Джанви? Дъще, събуди се. Джанви? Джанви, отвори очи, дъще. Джанви! Джанви! Шауря е отговорен.
Попитайте го какво е направил на нашата Джанви. Това не е възможно. Джанви, дъще, отвори очи. Джанви. Джанви. Казах ви, че Шауря е направил нещо на Джанви. Но вие не ми повярвахте. Бабо? Мамо? Защо всички сте тук? Какво има? Дъще, добре ли си? Да, мамо, добре съм. Добре съм. Дъще, опитвахме се да те събудим. Защо не каза нищо? Татко, бях много изморена. Шаурия ми даде лекарство, за да спя по-добре. Сигурно лекарството ми е подействало, така че не съм ви чула. Как може дори да си помислиш, че бих наранил Джанви? Роли, не може да обвиняваш Шауря, без да знаеш фактите. Правя всичко по силите си, за да направя Джанви щастлива. Но явно Роли все още ми се сърди. Когато дойде по-рано, Джанви тък му беше изпила лекарството. Не исках да я безпокоим, затова те помолих да я оставиш. Тогава, защо се забави толкова, докато отвориш вратата? И това ли беше част от плана ти? Какъв план? Бях в банята, затова се забавих. Ако имах някакъв план, изобщо нямаше да отворя вратата. Роли, Шауря е прав. Да, Сидхант. Но как да ви убедя, че това, което виждате, не е истината? Роли, успокой се. Очевидно усилията ми не са достатъчни и още не съм спечелил доверието ви. Шаурия, моля те, не се разстройвай. Шаурия, синко, моля те, забрави за станалото. Всички знаем, че вината не е твоя. Шауря, синко. Всички имаме доверие в теб. Искам да кажа, че ако станалото те е обидило, то... Не, бабо! Няма нужда да ми се извиняваш. Моля те. Може би грешката е моя, че не успях да спечеля доверието на Роли. Но не съм тъжен. Дори съм щастлив, че Джанви има семейство, което толкова я обича и снехи, които са толкова загрижени за нея. Щастлив съм. Бъди щастлив. Стана късно. Лягайте си, деца. Ние ще си вървим. Да. Какво те прихваща, Роли? Шаурия е наш зет. Преди да го обвиниш в такова сериозно нещо, трябваше да помислиш. Не мога да си обясня как допусна такава грешка. Роли,
Суджата е права. Знаем, че си загрижена за Джанви, но това не значи, че имаш право да обвиняваш Шауря. Добре, че Шауря е толкова широко скроен и не се обиди от станалото, иначе... Но, както и да е, станалото, станало. Няма да обсъждаме темата вече. Стана късно. Твърде много го мислиш. Хайде, кажи лека нощ на кака си и да лягаме. Знаеш ли, това, което си мислиш, не е грешно. Аз също не бях щастлив, когато Джанви и Шауря се ожениха. Но какво да се прави? Такива бяха обстоятелствата. Но сега смятам, че Шауря наистина се е променил. Виж, Джанви е щастлива с него. И доказателството за това е, че днес тя зае неговата страна. Една съпруга застава на страната на съпруга си, само ако е щастлива с него и се чувства обичана. Хайде, не дай да плачеш, да се връщаме в леглото. Утре съм на работа. Сидхант, ако не възразяваш, бих искала да поговоря с Роли. Разбира се, тя е твоя сестра, имаш това право. Лека нощ. Никой не ми вярва, како? Кажи ми, защо бих обвинила Шауря без основание? Аз също искам Джанви да е щастлива. Знам. Аз ти вярвам. Но, Роли, трябва да разбереш едно. Шауря е зет в този дом. Семейството има деликатни отношения с него. Не можем да отправяме обвинения към него без доказателства. За да разобличим истинската същност на Шауря, трябва да намерим неоспорими доказателства срещу него. Мамо, откриването на магазина ми трябва да е пищно и зрелищно, като премиера на филм на Салман Хан. И таз добра, това е прекалено семпло. Повикай всичките си приятели и техните роднини. Колкото повече хора имат, толкова повече реклама ще направим. Ще видиш, магазинът ти ще стане хит. Като филмите на суперзвездите. Ще бъде грандиозно. Да, мамо, права си. Ще поканя всичките си приятели на откриването на магазина. Ало, Паял? Слушай, обаждам се, за да те поканя на откриването на новия си магазин. Благодаря. Да, мила, положих много труд. Знаеш колко съм талантлива, нали? Всичко подбрах аз. Интериора, персонала, менюто. Сама се справих и с бизнеса, и с домакинската работа. Добре, слушай. Доведи цялото си семейство, ясно? Добре, чао. Ало? Господин Малотра? Знаете, че в нашия магазин всичко се прави много професионално. Поръчката ви е готова. Не се тревожете. Сладките ви ще бъдат доставени на време. Това е човекът, който направи първата поръчка.
Започва новата работа с лъжа. Пари! Това не е редно. Симар, Роли, искам да говоря с вас. Знам, че сте загрижени за мен. Вечно ще ви бъда благодарна за всичко, което сте направили за мен. Но защо не можете да повярвате, че Шаурия се е променил? Аз усетих промяната у него. Времето и обстоятелствата могат да направят и най-лошият човек добър. А и помислете, Шаурия е толкова милосърден, че изслуша всичките ви обвинения. Дори ви подкрепи, вместо да се оплаче от вас. Ако беше някой друг, нямаше да изтърпи тази обида. Такъв е планът му, Джанви. Прави се на невинен, за да не го заподозрете. За да не разберете истината. Не иска да ви дава повод да се усъмните в него. Джанви, това... Роли, моля те, спри да говориш против Шаурия. Ако не към неговите, има и уважение към моите чувства. Знаеш ли колко много ме наранява отношението ви? Умолявам ви, опитайте се да разберете положението на Шаурия. Джанви, почакай! Како? Този цвят е като за теб. Ще ти отива. Да, запази го. Симар, дай това на мен. Полудяхте ли? Как може да го направите? Не, откажете им. Ало? Ало? Пари, какво има? Бабо, магазинът ни получи първата си поръчка и то голяма. Но сладкарят, когато бях наела, за да я изпълни, ни предаде. Няма да дойде. Няма. Защо? Да, бабо. Утре ще лети за Бомбай. Казва, че е получил мечтаната работа. Ако не замине утре, ще изгуби позицията. Опитах се да му обясня, че тази поръчка е важна, но той ми затвори телефона. Сега не знам какво да правя. Ужасно е. Как ще изпълня поръчката в последния момент? Няма да намеря сладкар толкова бързо. А ако не изпратя поръчката на време, репутацията на магазина ми ще пострада. Пари, не се тревожи. Имам решение на проблема ти. И той е тук, у дома. Ома, моля те, помогни ми. Сега само ти можеш да изпълниш поръчката. Но пари... Аз правя само домашни гозби. Приготвянето на сладки е работа за професионалисти. Нали ти така ми каза, когато дойдох да ти предложа помощта си? Тогава искаше да се справиш сама, за да получиш всички заслуги. Какво стана сега? Щом искаш да вършиш всичко сама, защо не приготвиш и сладките сама? Нали нямаше нужда от никого? Пари,
Няма да получиш помощта ми. Ума, всеки допуска грешки. Пари съжалява за това, което е казал. Тези дребни препирни са нещо нормално във всяко семейство, нали? Не, Симар. Ти не знаеш. Пари ме обиди много пъти. Що ме толкова самоуверена, защо да й се пречкам? Нека прави каквото иска. Сама си е виновна. Добре. Какво толкова ще стане? Ще изгубим една поръчка. Оставете. Ще се обадя на клиента и ще го информирам, че не можем да я изпълним. Ще му се извиня и това е. Пари. Един момент. Ума, репутацията на дядо зависи от тази поръчка. Не можем да позволим тя да пострада заради лични недоразумения. Семейството й е градило десетилетия наред. Би ли искала това да тежи на твоята съвест? Добре, Симар. Ще помогна на Пари. Пари? Съгласявам се само защото става дума за семейната репутация. Благодаря, Ума. Освен това, е дълг на по-възрастните да прощават грешките на по-младите. Благодаря ти, Ума. Джанви готви в кухнята, а Шаоря излезе. Сега е моята възможност да намеря доказателство срещу него. Тук няма нищо. Не може да няма нищо. Все трябва да има нещо, което доказва, че Шаоря лъже. Трябва да има нещо. Какво стана? Намерили ли доказателство? Колко си безпомощна. Врагът е пред теб, а ти не можеш да направиш нищо. Разбирам. Разбирам. Тази, която се опитваш да спасиш, в момента брои последния си дъх в кухнята. Какво? Джанви! Джанви. Тя много ме обича. Затова изрязах ръцете много бавно. Много бавно. Не. Джанви, не можеш да го направиш. Вече го направи, госпожо Роли. Джанви най-сетне пожертва живота си в името на любовта ми. И с това изпълни отмъщението ми. Браво, Шаория, браво! Какво убийство! Злополука. Джанви! Богиньо! Толкова много кръв! Какво е направил Шаоря?
Този път няма да го пощадя. Шория не е направил нищо. Джанви, до кога ще вземаш негова страна? Знам, че искаш да го спасиш, но не бива да се боиш повече. Не бива, Джанви. Роли, слушай ме, това... Джанви, моля те, ела с мен. Трябва да кажеш пред всички какъв е истинският Шаоря. Джанви, не се бой. Ако сега си замълчиш, той ще продължи да те тормози. Ела! Роли, трябва да ме изслушаш. Шаоря трябва да даде обяснение и то пред всички. Ела с мен. Роли, изслушай ме. В тези сладки добавих киви, портокал и ябълка, за да имат плодов вкус. Всъщност са по-вкусни, отколкото изглеждат. Ще видиш. Добра работа, Ума. Днес за пореден път доказа, че не случайно имаш докторантура по кулинария. Благодаря, бабо. Ела! Почакай, Роли, и слушай ме. Роли. Бабо, виж какво я направил Шаоря. Направил го е нарочно. Опитал се да я убие. Защо всички ме гледате така? Какво те прихваща? Защо говориш небивалици? Знаеш ли изобщо как се нарани Джанви? Как, мамо? Шаоря я е срязал. Той сам ми го каза. Роли, нищо такова не е станало. Роли, Джанви и Симар ми помагаха в кухнята. Тогава тя си поряза ръката. Шаоря изобщо не беше там. Как може да е срязал? Какво ти стана изведнъж, Роли? Защо обвиняваш Шаоря без основание? Мамо, Шаоря ми каза, че е срязал ръцете на Джанви. Стига глупости. Преди да кажеш нещо, помисли за момент. Моля те. Защо Шаоря ще ти казва такова нещо? И как, когато дори не знае, че Джанви се поряза? Шаоря е наш зет, Роли. Има и малко уважение. Джанви? Джанви? Кръв? Боже мой, какво стана? Защо никой не ми каза, че си ранена? Някой да ми донесе аптечката, моля ви. Ела, седни. Седни. Като малко дете си. Оставихте сама за няколко минути и ти се нарани. Шаоря, не се тревожи. Само е порязано. Изгубила си много кръв, Джанви. Как ще мине? Достатъчно. Днес няма да работиш повече. Видя ли? Видя ли колко я обича? Как може да си помислиш, че би наранил нашата Джанви по някакъв начин? Грешиш.
Грешиш, Роли. Какво има? Защо мълчите? Няма нищо, синко. Просто стана малко недоразумение. Не е недоразумение, бабо. Роли, няма нужда да обясняваш. Моля те, бабо. Стига, Роли. Успокой се. Симар. Роли, ела с мен. Како? Поне ти... Казах да дойдеш. Не разбирам защо Роли продължава да се съмнява в Шауря. Слава Богу, че Шауря не каза нищо за снощи. Ако беше чул това, щеше много да се обиди. Ума, ела, дъще. Да започваме сладките. Не разполагаме с много време. Да, хайде, хайде. Да, бабо. Върви, трябва да си починиш. Върви, дъще. Защо никой не ми вярва? Шауря е много хитър и си играе с нас. Роли, ти защо не разбираш? Не виждаш ли, че обвиненията, които отправяш към Шауря, настройват семейството срещу теб? Освен това, може да създадеш проблеми в брака на Джанви. Виж, Роли, ако Шауря наистина се преструваше, Джанви щеше да го забележи първа. Тя е най-близка с Шауря. Джанви е щастлива за първи път от дълго време. Остави я на мира. Како? Ти кажи на Сидхант. Кажи му, каква е истинската същност на Шауря? Роли, Симар. Остави. Аз ще говоря с Роли. Виж, разбираемо е, че Роли се съмнява в Шауря. Ти вярваш ли ми? Да, дъще, и не само аз. Всички ти вярваме. Дъще, в началото на мен също ми беше трудно да приема, че Шауря наистина се е променил. Но след като видях щастието на Джанви с него, започнах да вярвам, че той вече не е стария Шауря. Променил се е. Сега той е зет в този дом. Ако непрекъснато го обвиняваш в нещо и всеки път се оказва, че грешиш, ще изложиш цялото семейство. преди цялото семейство да се е захласнало по Шауря, трябва да направя нещо. Час по-скоро трябва да разбера каква е истината. Следващия епизод. Този конкурс е малко скучен без музика. Защо не добавим някоя песен? देख इधर यार ध्यान किधर है आज देखे जरा किसमें कितना है दम दम के रखना कदम मेरे साथिया